Тази сутрин казваме добро утро на близък приятел. Това е Мирослав Милев. Мирослав е част от една страхотна идея, която, понеже ми е трудно да я обясня цялата, ти ще я обясняваш подробно, аз само казвам, че тя започва от една синя ръчичка, която прилича на гълъб. Да, наистина. Всъщност това е универсалният символ за правата на човек. Точно така. Как се случва? Първо този символ как се появява и оттам нататък какво ти хрумва на теб? Разказвай. Този символ е сравнително млад. 2010 година Външното министерство на Германия организира голям онлайн конкурс за лого, универсален символ на правата на човека. В него участват повече от 1500 човека от 190 държави. Включително и аз съм участвал. Сериозно? Съм изпратил мое предложение. Това не го знаех. Ето още нещо ново. Така, но ти не печелиш този конкурс, друг го печели. Да, за съжаление не, но пък инициативата ми се стори още тогава много интересна и така ме провокира и да участвам и провокира интереса ми по-нататък. 2011 година, ноември месец, вече символът е избран. Конкурсът е спечелен от един млад талантлив дизайнер от Сърбия, Предраг Стакич. Точно неговия символ е избран от жури, което наброява повече от 25 души, които по някакъв начин са свързани с защита на правата на човека в глобален световен мащаб. Да, докато ние си говорим, вие може да погледнете във Фейсбук, където на страницата на Стартер сме поставили този знак и може да го видите как изглежда, защото пък от тук нататък, първо, че той е избран за такъв знак и много известни хора са се снимали с този знак. Аз съм виждала снимка на Робърт Де Ниро, на Анджелина Джоли. Да, те са глобалните посланици на символа в глобален мащаб. Интересното е, че тук в България имаме също така посланници на символа. Това които вече са се снимали с него. Да, на специална фотосесия отделиха време и застанаха с символа в ръка. Това са музикантите от група Сигнал. Тук аплодисменти за група Сигнал, защото много ги обичаме. Много ги обичаме и ние. Благодарни сме им така, че подкрепиха каузата. Аз съм част от една група от млади ентусиазирани хора, които решиха да направят, да положат някакви усилия, за да популяризират символа и в България. Един от пътищата, по които той да стане много популярен и хората да го знаят, е една много добра идея. Да, видимост колкото може повече и тази видимост се случва с един фотоконкурс, да, решили сме по малко по-различен и креативен начин да представим символа на публиката в България. Фотоконкурсът е част от проекта, който се казва "Бъди част от универсалния символ на правата на човека, направи го свой". Проектът е в две части. Първата част е, така с моите приятели от Арте, решихме да направим керамични пана с универсалния символ на правата на човека. Тези пана ще бъдат изработени от доброволци, младежи. Така. И след това ще бъдат изпратени на различни държавни институции и неправителствени организации, чиято работа по някакъв начин е свързана с отстояването на каузата за правата на човека в България. И от друга страна е да популяризираме и така да напомним на всички българи, че всеки човек има някакви права, които ако ние самите не съблюдаваме, и не отстояваме да ги защитаваме, няма кой. Държавните институции защитават правата ни само до някъде. Това е едната пътечка. А другата, аз си споменах един фотоконкурс, който на мен ми е страшно интересен по простата причина, че той не търси само хора, които се занимават професионално с фотография, а и хора, които просто обичат да снимат. Такива, слава Богу, има много. Точно така. В какво точно се изразява конкурса? Условието за участие в конкурса е много лесно. Единственото условие е в снимката да присъства универсалния символ на правата на човека. Той може да бъде свален от интернет, от страницата на фотоконкурса или от Фейсбук. Може да бъде разпечатан, изрязан и по някакъв забавен, атрактивен, находчив начин да присъства в снимките, които могат да участват в конкурс. Да, това е единственото условие. Той вече е обявен конкурса? Конкурсът е обявен. До 15 септември могат да се изпращат снимките на посочен имейл на страницата на конкурса в интернет. Членовете на журито в конкурса за момента ще разкриеме, че самия създател на знака на символа, сръбски дизайнер Предраг Стакич, е член на журито. Да бъде жури.
Така е. Къде могат да бъдат видени снимките, които вече са готови? Те ще бъдат ли показвани или всички ще се покажат на финала чак? 15 септември. Снимки, да. До 15 септември могат да се изпращат снимки. До тогава те все още няма да бъдат видени никъде. След 15 септември всички снимки ще бъдат качени на Facebook страницата на конкурса, както и на страницата в интернет на конкурса. Тя се казва? Тя се казва sнимайме.tumblr.com. Пък на 14 октомври ще бъде официално открита изложбата с 20-те кадъра, които журито ще направи, ще селекционира за изложбата. Тази изложба ще бъде пътуваща. Тя ще бъде показана на 4-те седмици на Квартфест, който ще се случи в София през месец септември. Той е част от инициативата София диша. Да, следващия петък ние ще си говорим много активно за София диша, така че отново ще го споменем. Това с изложбата. До тогава, така да се каже, вдъхновение на всички. Нека да помахват сини ръчички от снимки. Много, много е красив символ, много е изчистен, много е нежен, според мен. Аз лично го харесвам много. Благодаря за това, че си така запален от идеята и че по някакъв начин палиш и други. Успех на конкурса!